Здравейте, аз съм Весела и темата на днешния епизод е какво се случва в пети клас. Всъщност, искаме да ви кажем, че започваме една поредица, в която подготвяме момичетата и момчетата в различна възраст за съответните периоди от тинейджерството. Ама, какво става в пети клас? Аз окей ли съм? С учениците ми окей ли са? Дали това, което правя е както трябва и в другите училища ли е така? Ето, ние като едни хора, които наистина сме обиколили доста училища с Love Guide из България и сме се срещнали с много пети класове, ще ви кажем как стоят нещата. На 10 или 11 е много възможно вече някои от момичетата в класа да имат цикъл. Всъщност в това няма нищо странно и нищо проблемно, даже се случва все по-често. Понякога си е и до ген, защото ако примерно бабите ви или майките ви също са имали цикъл на малко по-ранна възраст, е напълно нормално и при вас да се случи така. Със сигурност именно тези момичета са обект на голям интерес от страна на другите им съученички и често, за съжаление, отнасят доста шеги и от момчетата. Много пъти се е случвало, когато ходим в някой клас, нали, веднага да се сочи, да се казва, ма госпожа, на нея вече е дошло и така нататък, което обяснимо поставя момичето в една доста така неприятна ситуация, в която се срамува, което, разбира се, е напълно нормално. Съвет към момичетата. Никой не обича, особено по такива теми, наистина да е център на внимание. Но трябва да знаете, че това са си явления, върху които вие нямате никакво влияние. Това, което ви съветваме, е просто да се радвате, защото това, че ви е дошло, означава, че тялото ви работи добре и в крайна сметка всичко ви е наред. Носете си също така достатъчно превръзки в раницата, за да може да ги сменяте достатъчно често. През няколко часа, особено ако цикълът ви е по-обилен. Също така, ако се чувствате некомфортно по време на, да речем, часа по физическо, преспокойно може да помолите учителката да не правите някои упражнения. Нали, естествено, сега може да кажете, ама на нас ни е мъж. И на нас ни беше мъж, обаче не беше толкова фатално. Тия неща и мъжете са ги чували хиляди пъти, знаят какво е цикъл, така че няма какво да се притеснявате. Ако много започне да ви боли глава или корем, спокойно може да отидете до сестрата в училище и да я помолите за някакво обезболяващо или пък да си носите вие. Другия вариант е също така да се посъветвате примерно с майка си или по-голяма сестра, какво във вашия случай би ви помогнало, нали, какъв вид обезболяващо. Като нашия съвет, разбира се, да не прекалявате с тези хапчета, защото не е хубаво. Момичетата в пети клас, които все още няма цикъл, може, за всеки случай просто, да си носят по една превръзка в раницата. Ей така, защото не се знае кога ще им дойде и за да сте подготвени. Изчакайте, момчета, стигаме до вас съвсем скоро, само още едно-две неща за момичетата. В пети клас някои момичета вече имат и силно развити гърди. Може да изгледате нашия отделен епизод, в който говорим специално за сутяните и за това как да ги изберем. Тук ще кажем накратко, че е най-важно да не ни стягат, да не ни дразни. Същото важи и за бельото. Момчетата в пети клас. Какво да кажем за тях? Всички тези неща, които до сега изреждахме за момичетата, за момчетата все още са доста чужди и именно поради тази причина всички тези теми за цикъл, гърди и така нататък по-скоро са им смешни и се забавляват от тях. Не се притеснявайте, момичетата обикновено винаги се развиват с година-две по-бързо от момчетата, така че момчета още съвсем малко ще ги настигнете и даже ще на 14-15 години ще сте вече даже доста по-развити от тях и ще водите в развитието в пубертета. Общо взето, момчетата си се интересуват по-скоро от техните си неща, какво се случва при тях, на какви игри играят и дали при тях също се случват някакви конкретни промени. Може би някои от вас вече са получили първите си мокри сънища, интересуват се все повече от мастурбиране, кое как се случва и така нататък. Затова по-скоро бихме ви посъветвали да погледнете още веднъж нашите епизоди, които сме правили преди време. Хвърлете им едно око за мокрите сънища, за мастурбацията и други. Ще намерите доста полезна информация и не се притеснявайте, всичко това е нормално. Емоционални промени, гаджета, връзки. Госпожо, ние никога няма да си имаме гаджета. Това са някакви такива изречения, които много често се чуват в класове именно от петокласници.
Наистина това е напълно нормално, защото в тези години по-скоро отношенията момчета-момичета са подигравки, обиди, скубане, всякакъв тип неразбирателства, но това е напълно нормално. След още съвсем малко време, година, максимум две, нещата вече съвсем се променят, но сега е напълно нормално да не виждате отсрещния пол като нещо, което ви привлича, по-скоро обратното, и точно заради това не може да си представите да става дума за гадже, камо ли пък за някакви целуваници и подобни. На повечето петокласници всъщност целуването с език им се струва доста гнусно и въобще нямат никакво желание да пробват. На момичетата, които евентуално се интересуват от малко по-големи момчета тип 6-7 клас, дори да им е интересно, също не им е съвсем до това да се пробват в някаква такава област, което също е напълно разбираемо и напълно нормално. По-скоро си чатите, закачате се онлайн, а наживо не знаете как да се държите и ви е супер странно. Няма как, всички минават през този период. И докато в пети клас всичко е бляк, въобще не ми е до това, никакви целуваници, никакви момчета, никакви момичета, изведнъж вече в седми клас всички са влюбени, има най-различни взаимоотношения, царят интриги и така нататък, и вече нещата са се променили рязко. За това обаче ще си говорим в специалните епизоди, които са си за 6-ти и за 7-ми клас. Това беше от нас за днес, което е посветено специално на петокласниците. Ако случайно мислите, че сме пропуснали нещо, може да ни го напишете в коментари и да го включим в следващото видео. Това беше от нас за днес. Чао от мен, Весела, и какво? До следващия път!